Ще направим няколко много съзнателни дишания, като сега тези съзнателни дишания ще бъдат толкова съзнателни, че все едно до сега никой никога не ви е карал да дишате. Ей, това искам да усетите. Дишаме през носа и издишаме през устата. Може и по-бавно да издишаме. 3-4 пъти супер съзнателно, все едно сега за първи път ще дишаме. Като искам да си представите, че всяко дишане, т.е. всяко вдишване, което правим, събира енергия от цялото ни тяло и започва да я изхвърля през краката. Т.е. издишането, все едно си представете една струя надолу, като, буквално като струя въздух. Дишаме, издишаме все едно като струя надолу през краката. Аз ще замълча, за да може да го направите 3-4 пъти сами и даже може да си усетите как и краката ви почват да горят отдолу. Изхвърляме през краката. Дишаме през носа. И изхвърляме през краката. Даже сега може да си представите, че вдишвате цялата енергия от корема. И изхвърляме през краката. Цялата енергия. Изхвърляме през краката. А сега следващите 2-3 вдишвания могат да бъдат отново през носа, отново издишваме през устата, но този път издишването ще бъде през главата нагоре. Тоест си представяме, че вдишваме и потока на въздуха направо си го представете, се едно минава през черепа ви отгоре и се едно прокарва път. И даже струйката може да е лекичка в началото, не е нужно да е забързана, както беше надолу. Буквално си представете, че се отпушваме в момента енергийно. За да може ни е по-леко. И сега се свързваме с искрата ни, с сърчицето ни, дълбоко с нашата искра. Може да усетим как тя направо започва да... Все едно, сещате ли се, като обърнем внимание на нещо, което свети, то започва да свети още по-силно и така си представете как супер много ни се радва, че сме се свързали с нея и даже в момента ще ви помоля да влезнете вътре в нея и просто през нейните очи. Все едно изцяло бъдете искрата си в момента. И сега ще направим нещо много важно. Ще си направим един кръг, който всеки един от нас си прави за себе си. То е, аз го правя това много често, представете си едни златни пръстени, които си правите кръг, диаметър поне 1,5-2 около вас. Всеки си го прави, ако искате даже с енергията на искрата, всеки си прави собствения кръг. Около него аз ги завъртам, така толкова бързо си представям как тия златни кръгове около мене въртат. Може да си го представите 10, 20, 30, 100 пъти. И то става като една енергийна, и да ми да кажа, решетка около нас. И сега вече, бидейки си свързани с искрата, от нейната позиция, може да усетите хубаво как си влизате в тялото. Аз го наричам обличам си тялото. Все едно изцяло сме вътре в тялото. Изцяло сме вътре в тялото. Може да си усетите как цялото пространство в главата си го емате. Гръдния кош, ръцете, краката, торса. Може да си представите хубаво матката, яйчниците, влагалището, кръста отзад. Просто цялото червата, цялото тяло. Влизаме си вътре в него. Хайде, сега ще дишаме и дишаме, пак ще остана по-тежко, като влязохме в тялото. Значи сега започваме да издишаме всичко, което, бидейки вътре, малко или много е тежало. Тоест,
Искала е да прави зулуми, ама ние няма да дадем. Хубаво и дълбоко поемаме въздух и го изваждаме навън. Все едно, просто освобождаваме, вече когато сме си вътре в тялото, освобождаваме всичко, което не ни е нужно повече. И сега си изпускаме много набързо от сърцето. Може да си го представите, ако искате ви е по-лесно през гръбнака. Си пускаме светлинен корен, който минава през градата, в която се намираме. Спуска се надолу през цялата почва, може да си представите хубаво почвата на планетата. Може да си представите надолу как се спуска и започва да се разкоренява на хиляди коренчета. Правили сме го много пъти. Може да си представите как продължава през скали, през подпочвени води. Коренчето просто се спуска надолу, минава все по-надълбоко. И в един момент може даже да го усетите как преминава в друго измерение. Това е вътрешната земя. Продължава все по-надълбоко, докато стигне ядрото. Аз лично винаги виждам ядрото като един огромен кристал, течен, но както е ясно, всеки може да вижда ядрото по абсолютно различен начин и не е нужно да е еднакъв. Моля, прикрепете коренчето си хубаво вътре в ядрото на Земята. И усетете как енергията от ядрото започва да си скачва нагоре, обратно по цялата ни коренна система и да влиза вътре в нашето тяло, така до сърцето. И може да усетите, аз така казвам винаги, сега да подръпнем коренната система и да усетим колко дълбоко сме вкоренени. И всичко по мен почна да пука. Добре. Това е добър старт. Хубаво усетете вкореняването в почвата, с цялата земя. Хубаво се свържете с тази енергия, която протече от ядрото към нас. И сега от сърцето пускаме едно коренче нагоре, един светлинен лъч по-скоро. Пускаме нагоре, който минава през вратлето, през цялата ни глава и се свързва с небесата, свързва се с източника, изцяло с сърцето на източника. Може да усетите как се прикрепяме. И отново тази енергия се спуска надолу. Може даже така с въздуха даже да я дръпнете тази енергия отгоре, да влезе през главата ни хубаво. И къде се срещат? Къде правят тази целувка? Долу земята, енергията и отгоре от небесата. Правят я в нашето сърце. И може да усетите, че в мига, в който направят, тези две енергии се сливат и започват да ни обливат абсолютно изцяло. И тези златни пръстени, които направихме, може да усетите сега цялата енергия от земята и от небето, как се свързва и става един пашкул около нас, който ние по принцип така си живеем. Не го приемаме вече за нищо, което трябва да правим. Сега само просто го затвърждаваме. Хайде така да я затвърждаваме. Дишаме, издишаме. Сега ще ви помоля да направим едно много съкровено, да поставим едно много съкровено намерение с много дълбока нежност. Да викнем всички фрагменти от нас, под каквато и форма те да се представят. Моля ви с много нежност. Да ги викнем, за да бъдем оцелостени и да помолим тези фрагменти да дойдат без чувство на страх, защото ние изпитваме единствено и само любов и никакво осъждане към тяхното проявяване, осветяване и връщане обратно в нас. Това намерение искам да си поставим нежно. С много нежност и съкровенност и истинност, защото ние имаме пълната стабилност да сме тук и сега.
за каквото и да е. Стига само да сме с отворено сърце и наистина да успеем да усетим тази нежност. И ние сега активирахме изцяло нашата лечебна женска енергия, изпълнена с толкова много благост и нежност към всичко това, което иска да бъде видяно, усетено и признато. Много ви благодаря. И от ваше име. И сега искам да включим нашето въображение. Активираме го абсолютно на пълни обороти. И можем да усетим как се пренасяме в един свят, който ми е на мен любим. Аз му викам вълшебната ми гора. Много обичам гората, много обичам растенията и животните, които са в гората. Може да усетите как се разхождаме в една вълшебна, нежна, изпълнена с много благост и спокойствие гора. Може да усетите, даже ако искате да се събудете осъзнато и да започнете да се разхождате в гората. Дишаме и издишаме. И минаваме покрай един водопад, приказен водопад, който много, много силно се влива в река и прави мехурчета. И нали знаете усещането, когато се доближим до водопад, как ни става леко по-прохладно? Може да усетите тази прохладнина. Обикновено там, където има водопади, е много наситен кислорода. Може да дишате и дишате хубаво. Аз виждам и много пеперуди. Е много хубав слънчев ден. Не горещ. И продължаваме по нашия път, който се вижда очевидно, че е оттъпкан. Не го прокарваме ние. Като това, което така имаме като усещане, че вървим към една планина. Може даже и да я видите така в далечината планината. И си вървим. Минаваме през различни полета. Може да усетите скалите около вас. Може да видите някоя друга животинка. Ако някой види някоя животинка, това със сигурност е силен символ. Аз много обичам силата и енергията на тези светли същества, които се проявяват под формата на различни видове животни на нашата планета. И това, което сега ще направим, е да погледнем направо точно пред нас изведнъж едно много, много голямо дърво. Ама като ви казвам много голямо дърво, искам да си представите ствол, който е поне 4 метра диаметър. Защото този ствол нагоре, даже сега може да дигнете леко поглед нагоре, да видите от него излизат ствола, както върви от него нагоре, излизат още 3 дървета нагоре. Значи, както е големината на ствола и по-нагоре, нали знаете как върви, изведнъж се разклонява огромно дърво, масивно дърво. И ние сега се отправяме към него. Колкото повече се приближаваме към него, толкова повече виждаме, че има една пещера отдолу. Всъщност, дървото, където е ствола, има една пещера, входа на пещера, която е леко скрита от клони,
и корени по-скоро бих казала. Това са корени. Дишаме, издишаме. Сега всяка една от нас, без чувство на страх, може да влезне в тази пещера, бавно и спокойно, това е само входа на пещерата. Моля ви с увереност, независимо, че може би е малко по-тъмно, че не знаем къде отиваме, че малко лазим, началото лазим, малко е тясно, малко е странно, но моля ви уверено, лазим и вървим. Усещаме как се плъзгаме надолу. Дишаме, издишаме. И в един момент усещаме как вече не лазим, а просто се спускаме, защото отиваме в друго измерение. Тотално друго измерение. Защото това всъщност е един портал. Може да усетите как се реете в този енергиен тунел между измеренията. Това място, което ние наричаме корена. Това място, което ние наричаме подземния свят. Това място, което остава скрито. Може да видите светлинка вече от тунела. И когато усетите, че преминавате през светлинката, може да се озовете в един подземен свят, който има много вода, има камъни, които ние преминаваме в момента през тях камък след камък. Може да видите лианите в реката. Може да видите един невероятно красив свят, който е изграден върху скали. Може да се огледате хубаво и в един момент да видите едно племе, което се оказва, че чака само вас. Истинско светлинно племе. Всеки от вас ще го види така, както трябва и има нужда да го види. Вижте как ви посрещат. Вижте как ви се радват. Усетете колко дълго са ви чакали. Може ли да видите някой близки или познат? Сега разбирате, че всъщност те са чакали вас, защото вие сте избраната жена, която да приключи много голяма родова случка, проявена в много родове, изживяна от много хора, но никога преживяна. За да се запознаем малко повече, всеки един от нас, някои от съществата от племето ви водят към едно място, което е като олтар. И там има едно нещо, което може да го приличите на пиедестал, на който има една огромна бяла светлинна книга. Огромна. Интересното е, че само вие можете да видите кадри от нея. Сега ще ви оставя всеки един от вас да види кадри, свързани с тази карма, свързани с тези преживявания. Може да са ваши, може да не са.
Отидете на пиедестала и бъдете първите, които отварят книгата, защото само те могат да я прочитат. И започнете да прелиствате бавно и моля ви без абсолютно никакви очаквания. Просто пуснете очакванията, изключете ума и се оставете на тази светлина да говори вместо вас. Давам ви 3 минутки. И сега, много ви моля, независимо какво сте видяли, какво усещате, вижте зад вас има един огромен бял мрамор, на който ви слагат да легнете, който ще може да облегчи видяното, преживяното, осезаемото. И може да усетите тези светли същества как слагат ръцете си върху вас, започват да ви утешават, започват да ви галят, започват да ви благодарят. Усетете силата на тази свързаност с всички преди нас и всички след нас. Усетете силата на корена и усетете как някои от съществата слагат ръце върху ниската част от корема ни, където е нашата матка. И усетете как вие сами, с цялата ви воля и желание, прекъсвате всякакви корди, свързани с всичко, което е било до сега, конкретно с това, което видяхте в книгата. Може да усетите, че правите като Хикс
Може да усетите или видите нож, може да усетите каквото и да видите. Скъсвате кордите сами и виждате как ги хвърляте в огън, който е близо до вас. Категорични, изцяло, може да видите думата изкореняване. Може да видите как изкоренявате и казвате край. С мен това приключи. Дишаме и издишаме. Дишаме и издишаме. Моля ви, усетете сърцето си и усетете притока надолу от сърцето, от искрата, от нашия вечен портал, нашата вечна същност. Усетете притока на жива любов към матката, към нашата коренна система. Този приток на чиста любов, чиста, чиста, здрава светлина и любов, която запълва всичко старо. Осветява, запълва и започва да лекува с нежност, много деликатност и благост. Това, което преди малко изкоренихме. Усетете цялото ви сърце как се влива надолу. Дишайте, издишайте. И моля ви, запомнете едно. Всяка жена е автентична, точно такава, каквато е. И не бива да се променя или да иска да бъде никоя друга, освен себе си, завинаги, във всички времена, пространства, реалности и плътности. Усетете чистото приемане на себе си като жена. Благодарете на всички жени преди нас и след нас. Усетете връзката си с тях. Усетете значимостта от тази връзка. Но усетете и собствената си автентична същност като жена. Изцяло автентична и различна от всякоя друга жена. Абсолютно различна от всякоя друга жена. Усетете силата от това. Усетете силата, защото никой друг няма същата така. Дишаме и издишаме. Усетете още веднъж мрамора под себе си, светлите същества около себе си и собственото си сърце. Дишаме и издишаме. Бавно се изправяме. Благодарим за този процес, с този малък ритуал. Благодарим от сърце. И се връщаме обратно през портала. И сега ще броя до 10. И когато преброя до 10, ще сме минали през портала, ще сме долазили под дървото и на едно ще сме се върнали в нашите теории. 10, 9,
8. Може да усетите как се реете. През портала. 7, 6, 5. Може да усетите вече по-твърдата материя, през която минаваме. През пещерата. 4, 3. Излизаме пред дървото. 2, 1. И се връщаме обратно в тялото ни. Тук и сега, в този живот, помещението, което започнахме нашата медитация. Не отваряйте очи веднага. Дишайте и издишайте, може да усетите тялото си. Не отваряйте очи обаче веднага. Дишайте и издишайте и усетете себе си. Може да усетите да сложите двете си ръце ниско на корема долу при матката. Едната ръка всъщност може да сложите долу, лявата ръка долу на корема и дясната на сърцето. Един път вдишаме и издишаме така, и един път ги сменяме. Един път слагаме дясната долу ниско на корема при матката, и един път лявата на сърцето. И дишаме, и издишаме. Сега може да си сложите двете ръце, да ги изключите където е сърцето, да ги изключите двете ръце. И да си кажете така: аз съм чиста любов. Чиста любов. Аз съм чиста любов и заслужавам само чиста любов. Да давам и получавам в абсолютен баланс. Във всички времена, пространства, реалности и плътности. Чиста любов и чиста автентичност.